такъв хубав парк, такава планина и въпреки това не е много често посещавана, затова почистване дойдоха малко хора. Но се надявам този път да дойдат много повече и се надявам да е времето хубаво. Може би миналия път, защото валеше дъжд, нямаше много хора. То направо си валеше и сняг в един момент. Да, то всъщност беше много студено. Беше тежко и не беше с нас точно. Добре, значи този път ще е по-добре. Да ги извиним хората с това. Веси, как го отчитате предишния ден? Не, иначе като цяло за страната се получи супер. Значи над 1200 човека се включиха във всичките паркове, много камиони буклук се извозиха. Имаше голям интерес към събитието, така че Витоша просто не ни провървя с това лошо време. Ти също беше, ако ти си спомняш как ни валя, но въпреки това успяхме да извадим много буклук от дендрариума. Няколко десетки чувала бяха, един камион напълнихме. Въпреки малкото хора. Там имаше страшно много буклук, то беше ужасно. На мен ми направи впечатление, че дендрариума горе-долу беше чист, но там пътя, който до него и над него и направо беше уникално, дами и господа. Извадихме презервативи, което е нормално, може би аз съм ходил там. Консервена кутия, неотваряна. От 76-та. Неотваряна. Бири неотваряни. Един гръб на един компютър. Бяхме си направили там изложба, идваха журналистите да ги снимат. Тоест, такива неща, които кой ще отиде догоре първо, значи, и да го хвърлиш. Пак като не сте намерили чувал с скелет вътре, завързан, черен. Пак добре, защото може и това да се е случило. Не, Витоша, понеже да има ни такъв лав. Искаш някой да те разходи до Витоша в черния чувал. На семинар. Да. Да те качат на семинар. Не. Такова не, но неща, които просто мен ми ги побира главата. Нали? Защо ще си свалиш бирата? По-добре и спи. А пък изхвърли колко имаше такива кенчета. Това не е истина. Просто значи, туристите много обичат бира. Що? Не обичат, защото явно не я пият. Не, машатски много празни бутилки. Не са туристите, това са шофьорите. Така, директно. Около пътя бяха. Директно. Отваряш прозореца и хайде. Да, Маги, ти правиш така. Естествено. Бъди сериозно. Естествено, че не правя така. Да. А що го правят? Какво ви е обяснението? Защото стъпи. Да. И не мисля. И това... то отишъл да се наслади на тази планина, аз като видя такива хора и понякога, защото има някои, които ходом го правят също и им казвам, извиняйте, нещо си изпуснахте. И те понякога, не съм си изпуснал нищо, така съвсем сериозно. Значи, по принцип, хората, които най-много цапат, не са тия, които ходят на планина или въобще след природата, за да се наслаждават, за да им е приятно. Обикновено това са хора, които отиват на пикник за събота и за неделя. На кебабчета и... На кебабчета и на бира. Да, тези, които всъщност мърсят, не са тези, които после чистят. За съжаление, но по друга страна, ако по-малките деца от сега ги караме да ходят чистят, не може би като пораснат няма да изхвърлят. Или пък ще почне да правят забележка на мама и на татко, кой знае. Човек не трябва да губи надежда в доброто от човека. Не знам, много труден е този казус и аз бях много печелен след тази акция, да ви кажа честно. Защо? Сподели с нас. Що дойдоха малко хора? Нищо да няма сега да говорим. Да знаеш, аз съм от този тип хора. Нали, нещо е тук в шоу бизнес, те поглеждат на криво, някой, не всички те харесват така. След 10 минути това съм го забравил, идва другото нещо, почвам да работя, не ми драйме кой какво говори. Обаче това ми беше много ме държава, знаете. Много, просто не можах да повярвам, че толкова малко хора дойдоха. Беше супер добре разгласено от страна на ВВФ. Да. С плакати, които ги видях в университета. Добре, това няма значение сега. Това е миналото. Тая пресконференция, която я давахме Дарик радио, тук Пауър някакъв на това радио, дразни други колеги там и предизборна кампания някакви си правиха и нищо. Виждаш, около нас имаше 10 души, 20 и половината бяха чужденци. Пак качествена работа свърши. Нищо, сега да кажем, в София има една много хубава планина, Витоша. Много е близо, в събота ще е страхотно времето и в 10 часа всички да са горе. Чакаме ви, добре. И то всъщност, когато хората тръгнат да се разхождат, няма много буклуци, така че всеки може да си мисли, че това е една разходка, просто ще носи с него един чувал и ако види нещо, го прибира. Добре, елате на разходка. Да. Ще има награди. Ще има и награди за тях след малко. Нашите приятели от Global помагат сериозно на инициативата. И така на гости са ни Веселина Кавръкова и Константин Иванов от ВВФ, известна като Световен фонд за дивата природа или World Wildlife Fund. Историята на тази природозащитна организация започва през 60-те години. Логото идва от голямата панда Чичи,
която пристига в лондонския зоопарк през 1961 година. На гости си е също така вечно зелената, Евергрина, Магдалена Малеева, българска тенисистка, която стига до 4-то място в световната ранглиста. Тя е най-младата от трите сестри Малееви. Почва да тренира тенис на 8 годишна възраст. Как на 8? Аз на 8 вече съм била възрастна. Има победи над Винас Уилямс, Амели Моресмо, Линдси Девърпорт, Роджер Федерер. Браво, бе, маги! Всичките ги преби. През 2005 година се отказва, за да почне да се снимава с семейството си. Говорим за денят на националните паркове, нали? Природните паркове. Той е в тази събота. Косио, какъв е начина и кои са ви партньорите първо? Всички отзоваха ли се? Едно по-надо, за посланиците. Кои са хората, които ще бъдат на отделните места и ще водят, така да се каже, хорото? Или поне ще агитират? Значи всеки парк си има поне по един посланик, образно казано. Това е популярна личност или истински дипломат, който ще бъде там. Примерно на Витоша ще бъде британския посланик Стив Уилямс, Маги ще бъде там, ти ще бъдеш там, между другото. И Венелин Петков от BTV също ще бъдат на Витоша. Продължаваме сега по посока на часовната строка до обикаляне в България. Да. Аз има интересни хора и на други места. Да. Що не дадеш сестрите си? Да ги видя. Кати сигурно ще дойде, тя винаги прави такива неща. Да? Ама не е в Швейцария. Там си живее, да. В Врачанския Балкан, между ще бъде немския консул, шеф на консулския отдел на немското посолство Волфганг Вендел. След това продължаваме на изток, отиваме в природен парк Българка над Етъра. Там ще бъде актьора Филип Аврамов, царят на комедията, сещате се. Фицата. В Персина ще бъде журналист Иван Бедров от РЕД-ТВ, както и предния път. И Филип Аврамов, между и той ще повтори. Ваня Щерова и тя ще повтори в Русенски лом. Шуменско плато ще повтори пък Вики от Мастило, която отново ще бъде там. В природния парк Странджа трябваше да бъде Елена Йончева. Тя обаче отиде да снима филма за сомалийските пирати, или поне така последно чух. Дали се отвлекли? От тогава нямаме връзка с нея. Така че Кризисния щаб, чувате ли не? Нямаме връзка с Елена Йончева, кризисния щаб. Те оправиха Букука. Ще направите един кризисен да търсите Елена. Той ще бъде един актьор от Бургаския театър, Сен Лозанов се казва. Супер, браво. Иначе в Сините камъни, който е природния парк близо до Сливен, над Сливен, на Карандила, ще бъде фотографа Александър Иванов, познат от 360 градуса България. Тази изложа, която той снима с парапланера си от високо. Да, той снима много интересни обекти. Точно така. Това на Кремиковци, как се казваше? Фотохранилището. Да, фотохранилище. В Беласица, което е най-нови природен парк, там ще бъде Хриси Балийска, синоптика на BTV. Други синоптик на BTV, Станислава Трайкова, ще бъде в природен парк Рилски манастир. Така че, където отидете в тези 11 природни парка, ще видите познати хора, които ще се трудят заедно с вас. Госпожо Кавъркова, кои са вашите партньори тази година? Кои са организациите, които ви подават ръка? Тази година ръка ни подадоха от Global, които се присъединиха към нашата инициатива и благодарение на тях всъщност може да направим толкова голяма. И тая година всъщност ние не само ще чистим, а имаме много по-богата програма и във всичките паркове хората ще могат и друго да се потрудят. Ако искат, могат да маркират пътеки, да владисват съоръжения, ремонт на беседки, на пейки и на Витоша ще имаме също такива неща. Това е част от тяхната програма Global Green. Да, това става част от тяхната програма Global Green. Имат и други инициативи, но една от тях е заедно да направим нещо хубаво за природните паркове, освен да ги почистим и разхубавим, да покажем на хората как да се държат в тях и да ги направим по-популярни места. Макар че всъщност повечето от тях са край големи градове, хората си ги обичат, те са нещо като градските им паркове, обичат там да ходят, но просто трябва да им покажем какво да правят и какво не, за да бъде парка все така хубав следващия път, като отидат там. Добре, Косо, ще има и награди. Да, има награди, разбира се. Във всеки един от тези природни паркове най-трудолюбивия, който ще бъде избран, разбира се, сред група от трудолюбиви, ще получи един екотелефон, който се характеризира с това, че се рециклира в голяма степен и освен това се произвежда от материали, които са малко или много природни. Примерно част от него е произведена от царевица, колкото и странно да звучи. Има такъв телефон. Така че хората, които наистина много се потрудят, един от тях в